Da, da, červeno. Извадете само кърпата, кърпата извадете. Е, зади си кърпата, чай, чай, чай. Не, чай, тук да ме. Много, много, много. Копа, майката ми е бакта. Обаче, бъде. Спокоен ден няма да видиш ти в живота. В Румъния ще, в Румъния ще дойде. В Румъния ще дойде. В Ру... Ти участваш. Обаче, аз Thank you.